виновниците на това тържество, за всички гости, най-вече с шефката, за кръстника Елко, който се намира във Виена, за кръстницата Тота, за кръстника Васил. Знамя. Хайде. Сол мажортуш. Царе, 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 папи, царе господаре, кай си е баре апартаментура, кай си е баре чипура, пашавате папи. Апартаментите в София, голямите мерцедеси и ошавате папи. И тук е гина, къщата ти в Панега. Апартаментите в София, е барита, е с класа, е с 500, ма папи кай традела. Специално и така, Дом Папи очаква номер. На номера ще пише Дом Папи регистрация. Нека хората да си говорят и за Дом Папи да спорят. Yes, мамо! Yes, мамо! И така, 50 точки за камерата оригинално. Najbarusyan bate papi, tu que le saco celo continente. Haydi papi, haydi fra, şifopare, kışite ti Phanega, apartamenti te lo Sofia, numero she Dom Papi registrația, tu que me da vila baba. Апартаментите в София, къщата в Панега, е барина. И така, много хора, това е истина, което ще кажа сега, много хора се отчитат по 100-200 лева, а Дом Папи всеки път на всеко тържество дава по 200-300 лева на музикантите, на камерите, на всичките. Ади апи, папи ме, за Дом Папи специално. Само за шефа, за Дом Папи оригинално. За истинския патрон, истинския шеф. Също за кръстницата Тота оригинално. За кръстника Йоко, който се намира във Виена оригинално. Muzicantite ще има, за оркестрите ще има. Бате папи. Yo.